Хора, сега днеска ще ви покажа откъде можете да гледате безплатно Отряд самоубийци с БГ субтитри, защото лично аз не обичам да гледам американски филми на БГ аудио. Гледал съм, ама не ми харесват чак толкова. Друго е усещането, като го гледаш народния език на филма. Така, и ще покажат къде може да си го гледате с БГ Суб. С БГ Аудио никъде няма още. Ето тук влезете. Пишете Отряд самоубийци БГ Суб целият филм. Давате надолу и търсите тук да пише Отряд самоубийци Suicide Squad БГ Суб 2016 сериал БГ онлайн филми. Цъкате на него. И сега ще ви излезе проклетия филм, който лично много ме кефи. 2 месеца мисля само за него. Защото просто... Някой виждал ли Харли Куин? Има защо да мислиш за нея. Ще се разпуснат. Да, ето тук така трябва да излезе това и просто не гледайте какво правя в момента, защото правя такива движения. Факани. Чайте само да направя на голям екран, да мога да виждате. Ето, чайте. Все на сило. Ето виждате тук, че дявол трейлера. И сега няма ви издавам. Това беше всичко от хора. Да. Гледайте филма, аз ви го препоръчвам. Той е брутален. Брутално е готин. Да. Ще видим следващия път.